Да живее България, аз обичам град Русе. Това е моя роден град, тука бяха халите. Кой пее тези хубави песни, я да видим кой ги пее и пее ги аз. Казвам се Илиян Медев, пея песни аз за Ютуб. Хубаво ги пея тез песни, аз обичам моя роден град. Град Русе, България, аз обичам България, град Русе. Моя роден град, аз обичам България. Обичам аз България много, моя роден град.